Аз съм от малък град с семейство с не много финансови възможности и реално си мислех, че това ще бъде пречка. Аз съм от едно село до град Лом и транспорта ми беше най-големия проблем, защото всеки ден трябваше да пътувам до града и след това обратно. Но благодарение на програмата Равен шанс имах възможността да ми бъде наета квартира в град Лом. Най-често ромските деца се сблъскват с ниски очаквания в училище и също така с общностни норми. Ранен семейен живот, който е неустойчив. Образованието безспорно е ключа, който може да разкъса порочния кръг, бедност, неграмотност и отново бедност. Хората от лагера ме накараха да повярвам в това, че всичко е възможно.